Помните ли какво ми се падна от адвент календара ми на 3 декември? Падна ми се този руж, който в действителност е по-розовичък. И сега ще го пробваме. Когато го отворя, ме посреща неговата четчица. Завъртам на... Чакайте. На он. Ще стисна малко. Да се напои четчицата. И започвам с леки потупвания да слагам. Мисля, че толкова ми е достатъчно. Ще сложа и от другата страна. И с пръст, с потупване отново с пръст, ще го разнеса. Аз за първи път използвам руж, така че нямам представа правилно ли го правя. Пишете ми долу в коментарите и ако го правя грешно, ми кажете как се прави, защото много пъти ми се е случвало някой да ми каже правиш го грешно. Добре, кажи ми правилното просто. Просто ми кажи правилното. И ето така изглежда вече самият руж. На мен много ми харесва как стана. И силно ще си го използвам много. Надявам се видеото да ви е харесало и до скоро!